Какви други функционалности считате така за полезни в онлайн магазина? Много е трудно да избереш правилен матрак само по описание. Това, което решихме да въведем в онлайн магазина е интернет консултант. Клиентът отговаря на определени въпроси, които го насочват към конкретен модел матрак, но също е много бърз път до крайна покупка, защото клиента не губи време да се ориентира между 20 или 30 модела и да изчита цялата информация, просто получава готово решение. Нещо по-интересно, което въведохме скоро е калкулатор за нестандартни размери. Забелязахме, че доста хора всъщност се интересуват от размери, които са различни от стандартно предлаганите на сайта. Каква е цената, срок на доставка, всичко се случваше по телефона. Благодарение на тази функционалност клиента може сам да кара размера, да провери цената, да сравни различните модели и съответно да си пусне поръчката директно през сайта. Както сме въвели тази функционалност, имаме 10 000 посещения. Ако приемем, че половината от тези клиенти щяха да се обадят по телефона, за да получат консултацията, сме спестили 5000 обаждания.